Новата година вече наближава, първо Крисмас идва с хубава елха. Стоки се продават, всичко оживява, с най-голяма радост, той е за деца. Новата година на прага чука тя, винаги на време при нас идва тя. Даже и да има много снежна зима, и ще я посрещем с хубава елха. Новата година тука вече идва, всички я очакват през зимата сега. Всеки се подготвя, дрехи си приготвя,